Добавить всички от YouTube. Аз съм мъра някак си музика. Я говори малко с конфиша, бе. Кой да слим? Паднах лава. Чакай, паднах лава. Умре. Ама умре, аз ти не си на сервера. Ела, аз играя друго. Мога, чай да не се прави. А, вот това. Това плежер плейт. Остатки, човек. О, я. Лёль. Остай! Лёль. Остай. Бива ти. Омага. Да фуя. Epic motherfucker. Epic lula mala lulaka. Стига, бе. Ето си. На телепорта, бе. Оле, не, забрах цъкна два пъти W-то. Ми, като си хамав, аз говорим по-друга. Като си хамав, като си хамав. Щей. Като съм... Щей. А, като съм хамав, щеш да кажеш. Добре, бе, хамав си, я знам. Абе, не, а, няма какво говорим. Като си хамав. Има ли смисъл с теб да говориш? Да, да, да. Ти си просто, просто, всеки го го знае. Елеватор. А, вот там, да. Да, това си изобрай. Направи ред елеватор сервера, го правя онър за винаги. Какво който направи? Редстон елеватор, това хи прелесно. А! Омага, аре, пак ли бъгна? Го, what the fuck, къде? Прави си конете големи. Окей. А, what the fuck, nether, fuck, nether. Fuck, ah! А, pleasure plate. А, what the fuck? Ааа, окей. Тук съм... Чуп! Стига, бе! О! О, не бе. Е, това е хипер яко тук, обаче. Как да попитам я, бе? Чати малко малко левел ту Грейд дер и айсбокс дер. Аз ще затварям поле. О, ма само ми кажи как да... Ти моля ми кажеш. Малко паркор плей аз. Омага. Това е много тъпо, за кой ни напрати в Nether и чекпоинт? Че малко има ли? Мой да чит? Ба, не, не съм читър. I'm not freaking. I'm not. Ха-ха!
Ok. Și jos pe aia. Țup. Oh. Nu se împrăgovară pe un șmaș, că nu te mori. O, tiu cu nu. А че как да слух си дулото и бронята? Ти сериозно ли не знаеш? А забрай го, човек! Качи се на кони. А то да, верно. А ви сега цъкни десен бутон върху кони. Да. Излезна ли ти нещо? Не. Той се клати нагоре. Аз... Качи се на коня, то пак може без такова. И цъкни ето. Как да се кача? Чакай малко. Е, не моля се качи с десния бутон. Чай, че Павел, малко лаги и бахте тъбе сервера, е! Стига. Пицов. Как не мой? А, стига, е това много тъпо. О, мага, е. А че, кажи как е? Ало. О, а кажи ми как да сложа с отите неща. Извинявам се, че читвам, мама. А? Много се издразних. С кво читваш, бе? Тук е на един паркур мапо е. Аз ще затворя за малко. Ма, кажи ми как да сложа с отите, умник. А не мога сигари. Чекпоинт. Сега тук ще... Кел. Level 5 is just up ahead and not is, is not really a parkour. I'm okay, should be. Orange wall, series, the first half of the maze. Lele Miley, Lele Miley, Lele Lele Miley, Lele Miley. Ja. Kak! Ja. Kak. Ja, I reckon there. Freaking. Titi Miley, Titi Miley, Lele Miley, Lele. Але, браво, пич. Това беше много добро. Браво. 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 Оф. Не, не, мерси. Сега ти тук на штурф ли ще му прашва? Аз вече знам пътя. О, не. What the fuck? То трябва с прасна ръка, бе! Окей. Skeletons. Oh, what the fuck, Zach Pleasure Plate. Wow. Xion Wall Walls. Oh, мога кучетата ми как се разбрах. Шшшшт! Окей, паузирам клипа. Окей, върнах се. Моля, и то скерет ма нацепи с стрели. Аз си го сменях на геймод, защото бях до едно място. Окей, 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 внимай, внимай, внимай. Внимай, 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 внимай. Внимай, внимай. О, yes, ха-ха. А, what the fuck?
Keep going. Ne? Okay. Future. Future. Copy almost there. Huh. Hmm. Okay. Checkpoint. Ніяку. Yes. Yep. Teleport. What the fuck? What the fuck? Checkpoint. Night button. Welcome to final challenge. The expire is Excalibur. Turn, next. Ah, Excalibur, next. What for? What for is that? Level 6 Excalibur building part 1. Oh, what the fuck, next to Moldar? Добре, няма добре, ни дей. Умря. Okay. Motherfuckers. Oh. Стига, бе. Това няма да... Шибам, плежер плейт. Хм. Ето не може се скочила, бе. Глед, пушнава ми лаги. Ама прайс. И сега ко? Толкова напред така и. А, what the fuck? What the fuck? Виж това, бе. Ей! Добре. Това просто за чекпоинт. Нищо друго, не съм читер. О, опа. Опа. Виж ли го правиш? Да. Оправам го. Сори, пич. Ама... А, това също. Добре, значи съм умрял. И си идвам пак тук, за да ни се разкарвам. Окей. Хей! Окей. Това нещо като чекпоинт. Окей. Аааа! Ей, байди сколько байди. Оли нео. А, стига, бе. Инанка.
torches. Сейчас пакли только сейчас это. Когда бежу. Ой. Прости. На края. Али. А вот это фок. Але я бакли бак на сервера. Блин, не модо. Не модо, целый один фенс. А, не. Али, не. Только Эдго пал гаси. То коку лишь все рейджвали. Оле, без диска. Ай, у вас пейс. Имам 1, 2, 3, 4, 5, 6 коня. С диамантами такие. И с этого. Чекпоинт лимит. Надявам се цъкна лампата, че стане много късно. Ай, аз пак късно, че е тъмно е. Късно пък, знаеш колко очи за? Не бе, тъмно е човек. Мраза когато ни цъкам спейс, кога трябва. Ето, гледам, мале. Хей, бе, какво си говориш сам? Кой си говори сам? Че бе, нали точка, какво нещо казваш? Но мразът каца, мази. О, искам да му гръвна че да мап с TNT-то. От на кой бе? На е то. То е ся. Аз ще справя къща. От какво ли си направя къща? Какъв блок? Значи какво красиво става. От какъв блок да си направя къщата? Фарц. Какво е това? Арц. Али не. А не те не цък чух, ай, смартс, гарц. Кварц. Фарц, кой беше това? Али не, един бял блок. Напиши в... Железен блок. Не. Кварц, боже. Кварц, бе, кварц блок. Кварц, значи кварцов, боже. Кварцов. Блок. Да, защото на теб че на английски, сигурно на мен ми е на български. Абе, човек, кварци е кварци на български. Че да го намерим. Сняг, кварцова плоча. А, ето, кварцов блок. Да, аз съм правил така, но добре. Ай, тук така ще ме къща. Първо ще направя една малка. От... Ти ще влезнеш в сервера. Когато... Той е 50, бе. Ей. Нярда, така. Не излизам ли? Ммм. Ама след малко, че е малко. Чекпоинт. Чупиха ми се пръстите. Окей, найт бътън. Не, what the fuck is this button? Аха. Да, много яко.
Добре, че бях с ги. До... Ха-ха! Ха-ха! Сулей, дарите съм добър. Да, не съм. Опс, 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 опс. Къде съм тръгнал? О! А, стигава е! Скип, скип this level, скип. Скип this level. Fuck ли, лае! Ай, сикти, лае. Нок не е работа. Creeper face. Ока, Creeper face, аз за къде се ядосвах, ще виж. Кво значи... Як мап. Окей. Сега ще виж Creeper face. Не, че як мап. Вижте го пича. Ще дам линк. Си го спалите. Ако ви кехне. Аз я досвих и се поснах. С чекпоинти малко. Малко, малко. Ке, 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 ке. Ке, ке, ке. Оф, какво права, бе? А, какво ми се стани? О, искаш да живееш в моята къща? Да живееш в моята къща? Това не е сервер. Да, на тоя. Аз не влизам много често. И за кого ми трябваше това търче? Във този сервер не влизаш много често. Кой? Или? Не, виж, не викаш не влизам много често, в Майнкрафт не влизаш много често или? Не, ле, във он е сервер, ле. Е, аре бе, ще влизаш. Звънят ми, чакай. А вот тъфо, не успях да му... Завима, ха, той. Там това бях само секунд, защото клипа ще си да половин час, иначе скипнах два левела, но това беше само заради да ни стане да клипа. Това беше... Ай, ай. Аре, бъб, бам, бачо.